Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще минаваме Sonar. Даже монетката взех. Третата монетка май няма особено да мога да я взема. Как? Мари. Как стана това нещо и аз не разбрах. Добри хора, ще се върна, когато вече сме на вълната. Питвам се пак, че не ще ми се получи. Някак си не можа да взема първата монетка. Просто ударих стената. Взехме. Се трябва внимателно да миним останалия левел. Пак сме на вълната. Не. Защо отих надолу? Как? То просто прилетя. Не, човек. С всички коментарите ще пишат 0. Аз съм такъв, бе. Ко? Аз съм 0. Мисля, че това видеоклип ще разгърбим Sonar. Това не са пичали като на Stereo Madness, но не е интенсивния. Почти. Има подобни неща, например тази монетка. И това. Третата монетка няма да... Абе, човек! Как? 10 минути на видеоклип, че не ми се прави. Как много минава Sonar. Не ми се прави две части. Ей, братчето ми, как стар? Хора вече не разбира. Sonar е най-лесният левел. По-труден е от Stereo Madness, но интенсивния, но е лесен, много лесен даже. Първата монетка е малко трудна, е макар. Аз пак мога да я мина. Третата монетка не знам само, че как да я мина.
първата и втората монетка и аз. Там трябва да мина третата монетка през стената, за да я взема, но не ми се пробва. Да, то трябва да се мини през стената. Това беше рязък момент, аз се напрегнах, защото... Как бе? Как умрях? Брат, от нищо умрях. Брат, това не е честно. Или мишката ми е бъгната, ама аз съм... Човек, не. Да, може да помислите, че аз не играя, ама аз затискам мишката, за да може да се скача и да ни... Пак се Не, бе, брат! Стига, бе, човек! Ама как падаш? Аз не натискам. Ето пак. Господи, помогни. Пробвам за последно. Може не за последно, но... Как става такива нещо? О! Как ми се отдалиш? Оу! Това беше много рязък момент. За малко ще се избия в стената. Не, брат, това не е честно, човек. Как умирам там, където никой друг не е умирал? Брат, не вярвам вече. Хора, не знам какво да правя. Аз нали влезнах вътре, как умрях? Просто от нищо умрях. Не, бе, ще се откажа от този лева май. Как на телефона бях го минал? И тогава на телефона ми просто... Като натисках всичко правилно, беше сега на компютъра, ако не ми дава просто да го мина. Тъй ли? Окей, не ми дай. Аз на себе ще си дам. Хора, аз по принцип няма повече да снимам, освен като минавам Dead Locket, може би Clutterfunk и Diori и там. Чакайте малко. Това е него. Айде, хора, минахме Water Juice Master. Бе, хора, минахме Sonar. Да, трудно, ма го минахме за около 28 пъти. Добре, хора, да кажа, може би... Да, аз още не съм свършил всички левели, аз веднага почнах просто да снимам. Минал съм до Base After Base. Но, може би ще снимам Clutterfunk, Theory of Everything и втория Everything
И там вече отиваме към новите. Гледали Finger Dash и Dash. Защо ме е на 4%, не знам. Добре хора, ако ви е харесал видеоклипа, поставете лайк и се абонирайте за канала. Чао!